Снегът в региона заваля около полунощ и беше придружен с изключително силен вятър. Токът в квартал Средна Кула е спрял още през нощта. Това е станало около 2 часа посред грамотевична буря, която се разрази над града. Хората разказват, че са чули гръм и са видели светлина в домовете си. Ами към 2 и нещо гасна тока. Бях будна, защото аз съм на камина, на водна риза и щях да гръмна къщата, ако не бях будна. Да я спра, да я гаса с вода, с малко бебе сме на 40 дена. И как да се отопляваме? В кой век живееме? Снегорините в София ги дават един след друг. Тук мина един път снегорина и не повтори. Хората няма къде да върват. Вкъщи сме на водна риза и ние с малко дете. Просто се видя една светлина, озари цялата стая вътре. Той си беше чиста светкавица и грамотевица от природата. И е до днес, до сега още в момента нямаме ток още. Ние сме съседен квартал от тази улица, от която ми вземате интервю. Все още не е пуснат тока. Живеещите в квартала разказаха още, че тракторът е минал да чисти улиците, но резултатът е почти нулев заради снегонавяванията. Токът в различни части на квартала се пускаше поетапно, а на моменти захранването спираше отново. По думите на хората, в някои части на града пък изобщо не е било чистено. Освен тук, ами и в Русе не са чистили. Там на колелото, дето е на Охлюва, въобще автобусите, едва ми излезе човеката сутрина и сега идвах на сам личния лекар. Но няма нищо почистено за момента. Тук, що го пуснаха, пак го спират и сега май пак го спряха, да. Гледам на лампата. Пак го спряха? Да, да. Няколко пъти, даже не можем да ползваме и личния лекар, защото тя не може без компютър да работи. Възстановяването на електрозахранването в района продължи през целия ден.